Дами и господа, тази седмица, предната, по-предната, като че ли напоследък, темата за лекарските грешки превзема медийното пространство. Всички се упражняват на нея, всички пишат по темата. Затова ще си позволя да кажа също две-три думи, да не изоставам от общия хор. Не знам дали си давате сметка, но ние сме в състояние на скрита гражданска война. Лекари срещу общество, срещу пациенти. Впечатлението, което аз добивам, е, че ние ги гледаме като касапи, те ни гледат като банкноти, че лекарите са убийци, бандити и престъпници, които не им пука как лекуват и унищожават българите, само гледат да изкарат подкупа и парите. Това е, което се насажда напоследък. И за мен това е особено опасно. Не искам това да се случва в България. Не бих желал да разглеждаме лекарите като врагове, защото в основата на всяко лечение е доверието. Ако ние нямаме вяра на лекара, ако ние не вярваме, че като отидем на преглед в болницата, но в операцията ще бъдем излекувани, няма и да се случи. Не знам кой е заинтересован от това. Не знам защо го правя, защото става скандал, гледа се предаването или се чете вестника, защото някой е натрупал ярост, обида, лична мъка. Но хулите по адрес на лекарите напоследък, в последните дни, като че ли се утруиха, като че ли стана мода да се хулят и да се плюят лекарите. Разбира се, че във всяка професия, в лекарската също, има черни овце, има несъвестни лекари, сигурно има хора, които грешат. Мигър в другите не грешат. Разбира се, че дори 999 човека да са излекувани, един на хиляда да почини, този един за неговите близки е целия свят. Той е умрял. И аз си давам сметка за това. Но, дами и господа, един лекар, когато отидем при него, трябва да е спокоен, трябва да отдели цялото внимание и време за нас, трябва да може да ни излекува цялост. Ние посягаме на хора, които са най-важните за обществото. Нека да ви припомня какво означава лекар. Един кардиохирург, за да стане кардиохирург, срока на обучението му е 6 години обща медицина, това е времето, което учи в училище. 5 години специализирана кардиохирургия, за да стане такъв. Сигурно още толкова, за да стане старши хирург или ръководител на екип от тия екипи, деца ги търсим. Този човек дава живота си, за да може да спаси нашия. Само да ви покажа средната заплата на един млад лекар, колко е в България и в Германия. На млад лекар в Германия 3500 евра, средната заплата на млад лекар в България 650 лева. Извинявайте, ама ако учил 11 години, както разбрахме, редно ли е да взима колкото един шофьор в градския транспорт? А докато специализира, средната заплатата на този лекар, който специализира, е две минимални. Може и да не му ги дадат, ако болницата няма пари, шефа казва, бе, взимай 300 лева и това оправи се. Искам да ви кажа срещу кои хора започват тези писания. Резултата не закъсня. От тази позиция, от тази обществена нагласа, ние ще берем плодовете дълго време напред. Защото, дами и господа, всяка година в България четирите медицински училища, университетите и двата медицински факултета произвеждат, оттам се дипломират 600 лекари. Това са лекарите, които България има на година. Сега ви показвам другата статистика. На напусналите лекари 2008 380, 2009 400, 2010. За 2011 още нямаме, но цифрите са още по-тежки. 500. Дами и господа, от тези 600, които завършват, 500 са заминали в чужбина. И тези 100, които са останали, безспорно не са най-добрите. Защото другите, амбициозните, говорещите западни езици, желаещи да се развиват, те са намерили попрището и кариерата навън. Ако продължаваме с тази система в здравеопазването, тук ще останат некомпетентни лекари, затрупани от работа, които нямат време да ни обърнат внимание, не са достатъчни и оплашени от кампанията, от гражданската война, която водим, те ще се откажат изобщо да занимават с тежки операции, защото ако стане грешка, утре трябва да отговарят. Те ще се откажат да оперират, ще прехвърлят топката. В момента сме изправени пред една от най-тежките кризи в България, която ние допълнително изостряме. Която недобросъвестни журналисти или хора с някакви интереси, не мога да проумея защо, прочетах отвратителни статии по темата, наливат масло в огъня в убийството на лекарите.
Но проблема не е при лекарите, дами и господа, единствено. Проблема е в цялата система. Защото системата е недофинансирана, няма парите и средствата. Тези хора получават унизително малки заплати. Един хирург, независимо дали прави операция 5 на ден, 50 на месец или една, взима 36 лева в Военно-медицинска академия. Какво очакваме при тези условия? Но вижте закона за бюджета на Националната здравноосигурителна каса за 2012 година. Според него, здравноосигурените лица в България са 1 милион и 100 хиляди души. Искам да ви попитам, защо не погледнем в другата част на проблема? Защо не видим как събираме здравните вноски? Защо не погледнем, защо не търса сметка на тези хора? Непрекъсно обвиняваме лекарите, че искат пари, че крадат и че лъжат. А тези 1 милион българи, които са в болниците също, не е ли престъпление, не е ли грях това? При средна заплата от 700 лева, да речем, че това е средната заплата в България, здравната вноска е 56 лева. Горе-долу толкова се пада. Вие изчислете колко пари са загубени. Дами и господа, също така искам да ви кажа, че има лекарски грешки, но вижте световните статистики. 1 милион пациенти в света умират годишно след лекарски грешки. 8 милиона пациенти в света годишно остават с тежки увреждания след лекарски грешки. Не защитавам никого по никакъв начин. Но това се случва. А нашите лекари, ще ви дам само един пример за глуповата система, която унищожава здравоопазването. Защото няма да се съглася до край, че има доктор, положил Хипократовата клетва, учил 6 години, 5 специализирал, работил на 300 лева заплата, който да влезе в болница и да иска да убие, който да иска да не излекува своя болен. Не вярвам в това. Както няма полицай, който отива в училището да завърши полицай, за да стане бандит и мръсник, така няма и лекар, който иска да бъде касапин. Ние ги правим такива. И с това, което върви напоследък, само влошаваме проблема. Вижте член 75 от Националния рамков договор, дами и господа, за медицинските дейности между Здравната каса и Българския лекарски съюз за 2011. Изпълнителите на медицинска помощ са задължени да събират, поддържат, съхраняват и предоставят на касата информация на хартиен носител за документи, медицинска подпис, финансово отчетни и така. Дами и господа, по този глупав текст лекарите стават писари. По цял ден пишат хартии. При положение, че има електронна система, при положение, че в компютъри се вкарват всичките данни, при положение, че всичко това, което правите, включително рентгеновата снимка, вече идва по компютъра горе, те трябва да опишат всичко. Кой е този глупав политик, който е направил този закон? Поради каква причина в 21 век на хартия трябва да се носят папките, при положение, че компютъра е там? Нали за това плащаме тези огромни пари? За съжаление, и този път управляващите се отказаха от действие. Член 50 от Закона за здравното осигуряване, така както беше предвиден, както ГЕРБ го обеща, така както беше заложен. При ползване на медицинска помощ, осигурените лица са длъжни да представят валидна електронна здравноосигурителна карта. Това, дами и господа, е една карта, която казва осигуряваш ли се, колко пари си внесъл, за да знаят в болницата дали си коректен платец. За да знаят дали си от тези, един от тези 1 милион, които не плащат. И тогава ще ги хванем тези, нали така? Няма значение дали си българин, турчин, циганин от град, от село, учен или работник. Когато влезеш в болницата и не носиш тази карта, ще разберат хората, че не плащаш. На бензиностанцията не дават такива за точки, не могат да ги въведат за другите. ГЕРБ ги обещаха и тръгнаха да го правят. Вижте обаче какво се случи в закона за бюджета за здравната каса 2012 година. Сега, член 50 от закона за здравното осигуряване се изменя така. При ползване на медицинска помощ, осигурените лица са длъжни да представят документ за самоличност. Защо е това отстъпление? Защо бягаме от реформата? Защо да не знаят лекарите, както и всички ние, които солидарно плащаме, колко пари отиват в системата? Аз съм готов от моите 10 условно лева, един да отива за бедните или два, но искам другите да си ги внеса и да чакам, както и всеки друг българин да го направи. ГЕРБ се отказаха, ще бъде позорно, ако не направят тази реформа. Дами и господа, не бива да хулим лекарите. Системата е тази, която ги принуждава да дават такава услуга. Надявам се, че час по-скоро ще дадем сметка за проблема, защото той не метафорично, буквално убива всички нас.